Здравейте хора! Нека ти да си кажеш първо интрото. Та, аз съм Анджи и сега малко ще се позабавляваме ето с тези колички. Full upgrade, всичко, почти. Ето и Боби, нека се изкаже, ние снимаме. Значи днес снимаме на Multi-Theft Auto, което е GTA San Andreas Multiplayer. Ако се чудите каква е тази игра, да, това е GTA San Andreas Multiplayer. И днес ще правим всякакви неща, смисъл ще си обикаляме картата, ще ви показваме неща за сървъри и подобни неща. Подготвени сме с две скамазни колици. Тука. Между другото да кажа, и на Майнкрафт може да почнем поредица. Аз ще почна 3 различни поредици на Майнкрафт. Мултиплеер поредица и 2 синглплеер поредици. Едната ще е модет, другата ще е на един Adventure Map. Ще ви спомня името на Adventure Map, Cube World. Можете да го намерите. Може някой път да играме Adventure мапове заедно. Ами ще правим някакви Adventure мапове, CTM карти, ще видим. За сега ще правим само обикновен survival. И да, не копираме нищо да пакт, смисъл ние просто си решихме и така да се направим някакво всеки сам за себе си, да си правим там бази, работи, всякакви такива. Да започваме. Значи, ще ви разведем из картата, ако не знаете за картата и за такива неща. GTA San Andreas има доста голяма карта. Както GTA 5, само че е по-малко картата и е с по-лоша графика. Усеща се. И, значи, в момента където сме е връх Чилят, което миналия епизод го изкачахме. Да. И сега просто е така ще го слезаме, защото не ми се метка от това от планината. И Анджело го изчакваме. Добре. Там имаше горе тунел. Ето него, ама той ще ни откара в другия край на града. Добре, дай. Чакай само да се включим светлините. Давай. Аз не набирам много. Както в миналия клип. Аз забравих. Аз съм се сложил, добре. Стой, чакай. Дановирането на хората да не е много силно, чакай, ще намаля тук аудио, ще го... Аз сега трябва да е перфект, хора, да не се чува много. Би трябвало хората да те чуват тебе много силно. Ама така, в смисъл, ама това не им пречи. Това по принцип е даже по-добре, защото на повечето хора видеята не се чува много добре. Както казахме, очаквайте много поредици нови и в двата канала. Пак на Анджето канал ще бъде в описанието, за да можете да ходите и да му разкъртите този subscribe бутон, да го разкъртите, да му помогнем да се развие. Същото и за теб. Ти можеш да имаш с 3 съба. Чакай, Боби, аз паднах. Ами, внимай тогава. Дръж се там. Добре, айде ще дойдем при тебе, ще скъсиме малко пътя. Така, ние тук има път, давай. Да, точно. Аз затова казах, ще скъсиме пътят. Аз съм с нитро. Някакъв с Ауди ще се бутне и аз имам нитро и го пуснах. И аз паднах на мапа. Аз правих много райд. Това мапа Чилят представлява една гора с 2 пътя. И за нея, обаче единия не води до горе. Единия и двата водят до горе, обаче единият е повече за мотори, защото има писта за мотори и такива неща. Да. Та ние, ето виждате го, така го съкратихме. Слезнахме просто така, да не се бавим. И някакъв сауди ми се прави на... Та, сега мислим да ходим, Тома ще ни преследва. И както ние казахме в предишният епизод, можете да си правите World-и. Сега ще слезем от колите си и ще отидем при Worlds и ще търсим светът на... Аз отивам да покажа на хората.
Виждате, хора? Ето Значи, тук. ей така се прави world. Пишете create. Това не го пипате. Тук си сменят името на world, примерно. Де да знам, брат. Някакво там, каквото искате, пишете. Време, значи дали да е... В смисъл валежи такива работи. Предлагам ви да го сложите на 0. Но ако искате, можете да си го слагате до 255. Това клип, това и аз не го знам какво е, че аз не го пипам. Това е дистанцията на мъглата, ако сте пуснали силен дъжд. Това е дъжд. Примерно мога да сложим едно от дъжд. Но аз предпочитам 0. И time offset мога да сложим минус 23, което ще е през нощта. И като цъкна create, сложим weapons. Цъкна create, търси сега света си. Де да знам, брат. Хора, ние... И като го намериме, смисъл, влизаме просто в сървъра. Не е толкова трудно. Да. И сега аз ще ви покажа. И ако искате да си направите вие мап, в менюто виждате ето това мап едитър. Аз няма го цъкна, защото ще ми свърли от сървъра. Като влизате, правите мапове и се забавлявате на свои мапове. И може да влизате и много други хора. И примерно ако карате, нали, такива мата в сървъри, не е така фри, нали, си карате. Ние, Боби, след този клип може да направим... Ние може да направим, нали, някой... Примерно след този клип да направим още един за... Нали, за състезание. Танджи, аз съм в твой свят. Моя? Да. Добре, сега ще вие... Да, много хора качестват де по-добро от предишното видео, съжалявам, че беше толкова тъпо. Тук са уърлдите. И вие търсите на кой уърлда и от тук е... тук са, нали, имената на това. И аз търся моя сервер, обаче не го намеря. Aircraft. И си взема. И той. Обаче... Ама не всъщност. Ето го. Момчетата. Така. Чакайте. Джойна урът. Би трябвало сега да джойна. В момента не говоря, не знам защо. Значи, хора имате с F1. Значи, тук малко туториал ще казвам. Ето. Цъкате F1 и ви се отваря едно меню. Тук можете да си оправяте неща. Най-важното, което ви трябва е да си спамвате коли и подобни. Цъкате и тук ви хайкъл, то го има като сте извън превозно средство, го цъкате. Да. Ви се отварят тези неща. И вие трябва да цъкнете един път върху тях и Enter. То при мен не работи, но би трябвало при вас да работи, не знам. Или да цъкнете два пъти върху тях с лав бутон на мишката. И ви се отваря, тук е Aircraft, където са самолети, мотори, лодки, забавни коли, тук сървъра е направил някаква и такива неща. И като си спавнете кола, правите каквото си искате. Хора, аз не съм много добър с самолети, сега ще ви разведа малко. Ако допреди малко чувахте някакви звуци от тропане, явно не ме оставят да снимам на спокойствие. Един път в седмицата се случи да снимам и това не се получава. Лол. Напишете в коментарите, ако сте съгласни с мен. И да, хора, при мен винаги става през свободно време. Аз по принцип по някои клипчета не ги едитвам, защото не ми се занимава, просто ги качвам и YouTube ми обработват и просто всичко е готово. Аз сега ще минем през някакъв мост. Хеликоптера, не! Глична се. Така, хора, сега ще ви показвам малко трикчета със самолет, но първо да намерим някакъв мост. Да кажем... Само да си вземем оръжие някакво. Примерно ето тук ще излетим и ще минем ето през ситуация. Пистолет. Си вземам нещо. Значи това weapon ви е за оръжие, малко... Да.
И ето гледа. Значи аз примерно си избира на кое да си изберем. Ей, тази джипка, защото е гличаната. Защо е гличаната, питате, ето за това. Нали да се пробвам да мина през този? Ама няма да мога. Няма да мога през този хора, но през другия. Тела при мен, ако искаш да атакуваме. Да. Правим нещо забавно. Заедно. Добре, яр. Аз тъкмо ще гръмна. Патриот. А ти Много си? яка джипка, хора. Значи вие трябва първо да слезете в превозното си средство, да се телепортирате на... Да, F2 ви отваря карта. Аз пак и това забравя. Казвам. Ето F2 ви отваря карта. Чакаме него. И като тъкнете два пъти върху човек, се телепортирате до него. Дори да сте в превозно средство можете, но не можете да му се качите в колата. Между другото, колата се отключва с Това са по-задълбочени такива. Някакви. И примерно, аре да се караме да покажем на хората с Mountain или с байкове да карам. BMX ще избера. BMX е отлично. И така хора, сега ще ви покажа един трик. Отивате на Upgrades и виждате само стереото. Просто си го цъкате, не знам що е така. После виждате Color и пишете тук съответни примерно 145 не 114. Тук ще е 34, т.е. 255 и тук нека да бъде 15. И така. И виждате, имате си цвят. BMX е нещо, верно е бъгнат. А Боби ти как така? Сега искам да питам и Боби. Как като кара и на повече скорост, нали се едно... Как е? Как бе? Еми, да си по-бърз. Как така да съм по-бърз? Еми, има през... Даре, сещам се, сега ще кажа. Ела при мене. Взимам си колело, взимам BMX-а и ела са. Нали ме гледаш са? Ела до мене. Окей. Да, и са. Гледай са. Тръгна да карам и цъкам постоянно W, спамя W. Да, верно. И това съм го забравил, бе. И да, тук да не парам от колелото. Аз обичам да си карам ето този мотор, обаче не точно този вид. Кой мотор, бе? Искам го ето този вид. Това ми е любимия мотор в играта. Този? Той е много гуд. Чакайте, сега аз някъде. Искаш ли да караме... Чакай, аз тук... Тук има една пътечка. Аре по нещо някъде да караме и да кажем на хората алабално. Добре, аз Ела на летището да се лигавиме такива работи. Аз тук ще сложим една рампа. Хопала! Сега искам да ви покажа, като каза рампа. Вижте сега. Вие като се с съответното без самолет обаче, или не с самолет става, с абсолютно всичко става. Виждате, тук може да си избирате. Всичките са бъгнати, смисъл, защото ти да си включил флипа и да не си го пак си мога да флипваш. Рампи. Включвам. Така. И ето тази е малката рампа. Ето. Хора, рампите спускат с едно. Пускаш малка рампичка. Това е голямата рампа. Извинявайте хора, но ми звънат. Боби, това е малка рампа, хора. Ето. Малка рампичка. Мъничка. Нека продължи с видеото. Аз ще говоря. С двойната рампа. А вече като задържите Shift. Идваме ето тук. Задържам Shift за към едно. Ми слага двойно по-голяма рампа.
която е много хубава, така за джъмпчета. Пирфе. Търсите репортираме ето тук. И да ви показваме още неща. Би трябвало повечето от вас да си играят GTA San Andreas, което хора, не се съмнявам да сте го правили. Сори за това, ще го кътна спокойно. Сега гледате как не съм го кътнал. И аз не мога да го кътвам, дори да искам, защото нямам такава програма. Хихи. XD. И както продължих, това е голямата рампа. И са двойната рампа. И това е... Коя бе? Боби, коя беше? Shift плюс 1. Аз вече им го казах това как се правят и такива неща. Кое? Аз вече им казах, като задържиш Shift и 1. Бам. Ето. И да, и се спалнах на много готово място. И без да искам. Да, хора, друго. Друго няма смисъл да им показваме на хората. Може сега да си поговорим за каналите, докато си караме. Да, добре. Съгласен. То мотор е много шумен, значи трябва да се взема нещо по-тихичко. Той, както ви каза, първо ти кажи за този твой канал. Какво сега ще кажа за моят канал? На моят канал, значи хора, можете да видите всякакви видеа. Главно геймплей. Ще виждате много анбоксинги, защото сега си правя сетъпът. И си вземам нови неща, за това ще виждате толкова много анбоксинги на нови мишки, нова клавиатура, раути, и си глишнах колата. Моля ли да кажа аз нещо или ти да продължиш? И в смисъл можем да правим много поредици ще има начин. Чакам. Ще качвам на седмица по 2 клипа минимално, максимално по 5 клипа, всеки ден по 1 клип, за да ви оставям без клип. И това е честно казано за моят чанал апдейт. В смисъл, новото нещо ще е, че може да виждате и повече анбоксинги. В смисъл, или по-точно повече геймплей от преди, защото преди беше само туториали и такива неща. Това геймплей ще е повече, защото имам нов компютър, бях казал в предишни видеа. И вече мога да играем повечето игри, които искам. Така, значи хора, искам да кажа за моят канал. Аз трябва да се занимавам с всичко. Нямам време за анбоксинг. Тоест имам време, но нямам какво да фиксвам, нали, на моят комп. Преди снимах от лаптоп, който беше бахтишител и аз само си триех клиповете, защото нищо не ставаше. Сега вече съм от компютъра и аз мисля някой ден да си купа някакъв хубав микрофон и да го анбоксваме. Или па слушалки с микрофон. Другото е да ви кажа, аз трябва да се занимавам с геймплей и може и влогове да качвам, не знам. Но повечето да мислим за геймплея. Стримове, естествено най-лесно ми да правят стримове от моят PlayStation 4, който мога да стримвам на... само трябва да си купа и абонамент. За тези, които имат PlayStation 4, някой път ще дам в някой клип, нали, как се пише и може да ме добавите и си играем заедно. Другото е, че така ще правим някакви клипчета за фън, когато можем. Друго, какво да кажа, освен това, да, за моят канал. Абонирайте се. Лайквайте, Боби ще прави рекламка за мен сигурно, аз за него и така. Ти може да кажеш нещо, ако искаш.
Значи аз Опа. няма смисъл да казвам повече неща, защото вече ми се свършва видеото, защото става дълго и скучно, защото не играем нищо. Добре, ела, качи се. За последно да покараме малко да ви изведем ето тука и спираме. Вау! Каране на две гуми. Професионал. Да, хора, надявам се видеото да ви е харесало, ако е така, ударете му един лайк. Абонирайте се за повече. Коментирайте, споделяйте и отивайте да щупите subscribe бутона на... Между другото искам да кажа и аз нещо. Както той казва, subscribe и мисля да си правя интро или аутро, така че ще е изненадка. И искам да кажа like, subscribe, ала бала и чао. Та хора, аз сега ще свършвам, той вече си свърши видеото, аз сега ще го свършвам, за да ви кажа още нещо. Вече видеята ми ще имат интро, дано ви харесва интрото. И ще се видим в следващия клип, хора. Чао, чао! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.